Снимка на шуменски ученик ще е част от специалния календар на Министерството на образованието. Третокласникът е от училище Княз Борис I. Фотоконкурсът на Образователното министерство е под мотото «Моето училище е най-хубаво». В надпреварата участвали 260 фотографии, но от тях били отличени само 12. Те ще красят страницата за всеки месец в годината. 9-годишният Семих снимал своя съученичка в класната стая. За снимката нямало специална подготовка. По време на празника на чуждите езици, класът решил да си направи снимката и така участвали в националния конкурс с няколко фотографии. Много сме щастливи от успеха, защото журито е сериозно, безкомпромисно. Видяхме, че е съставено от много добри специалисти, професионалисти и щастливи сме, че печелим в този конкурс. Заглавието на снимката е «Ние говорим на един и същи език, езикът на разбирателството». Талантливият третокласник пък отдавна обича да снима. Да, много ми харесва да снимам. Ние с моите родители през всяко лято отиваме на различни места и аз снимам. Моделът на снимката на Семих е неговата партньорка по танци и талантлива певица, негова съученичка. Трябваше да позирам и да изпея една песен. Ще ни изпееш ли? Да. Кабал свири.